Златната рибка. Някога край морето живеели един старец и една старица в стара дървена колиба. Старецът всеки ден хвърлял мрежата си в морето, но рядко уловът му бил добър. Един ден, докато дърпал мрежата, извадил чудна златна рибка. Рибката проговорила с човешки глас: „Пусни ме обратно в морето, добри старче, и ще изпълня всяко твое желание.“ Старецът се уплашил и без да поиска нищо я пуснал. Върнал се у дома и разказал на старицата за чудото. Но тя се разсърдила и викнала: „Глупако, защо не пожела поне ново корито за пране? Върни се и поискай.“ Върнал се старецът на брега, повикал рибката и тя му дала ново корито. Но старицата скоро поискала хубава къща, после голям дворец, после да стане царица. Старецът все ходил и молил рибката, а тя все изпълнявала. Но старицата ставала все по-алчна. Накрая извикала: „Не искам само да съм царица. Искам да стана господарка на морето, а златната рибка да ми служи и на мен да слугува.“ Старецът изплашен отишъл при рибката за последен път. Морето вече било бурно и мътно. Рибката изслушала молбата мълком, обърнала се и потънала в дълбините. Старецът се върнал и що да види? Колибата пак стара и крива, а старицата седяла през чупеното корито. Всичко изчезнало, сякаш никога не го е имало. Така, старецът и старицата разбрали, че алчността не носи щастие и че човек трябва да пази това, което има, и да бъде благодарен за доброто в живота си. От тогава никой не е виждал златната рибка, но морето пази тайната и дълбоко в сините води.